Събрахме се в нужното време на нужното място, еднакво луди, така да се каже. Викам, момчета, ние тръгваме на дронова война, първата дронова война в България. Така ме погледнаха малко странно, викам, това дронова война, с кого ще воюваме? Викам, врагът ни е много коварен, многолики, има различни лица, някои го познават като стъбопровивач, други като различен вид нощен, като взеха да се смеят, разбира се. Викам, смейте се, обаче този враг съществува от 450 милиона години и никой до сега не го е победил. Ние правим заедно трихограма. Трихограма е полезно насекомо, което паразитира върху яйцата на вредителите. Трихограмата е оса, но тя не жили, тя не е страшна за хората по никакъв начин. Тя е миниатюрна. Нейните размери са от 0,3 мм до 0,6 мм. Тоест, с просто око даже няма да я видим. Трихограмата отива в яйцата на мулците, на всичко, което е от този род на пеперуди, снася си нейното яйце в яйцето на вредител. И после вместо да се роди вредител, се ражда полезно насекомо, което продължава да защитава градината още определен период от време. Естествена защита.